2 пъти и вече на четвъртия. Не, то това е ефтино мъж. Вика, няма кой да Боже, вече. то би ако бях казал... О, не, трябва да ги избия. Така. Поливаме с вода. Изгаси с всичко. Те работи не трябва да ги мислиш. Върна хора. Хора пак от начало заради блъскане. Там няма да е с баданарката, там ще пръскам с пулверизатор и аз ще ги... Еми да не карам толкова бързо. Какво да подминавам само колите? Божа работа. Божа. Не, така, защото... Хабош. Аз Колей, бабош. само като Хабош, бабош. Сигам първото. Предполагам. Предполагам той. Да. Стане много... Памперс на той. Мисъл с баданарката е така, так да ги... На това. И покрай контакт. Храна. Така хора, аз всичко знам. Сега стига да има работа. Лагал. Как бе? Как? Така е! Той изобщо не са... Като... Такова е томат.